Споделено от мен, Анита, секирата. Сърце боли и не трае. Но кой ме разбира? Кой знае какво преживяла съм и какво видях? В очите на много хора съзрях не пламъци, искри, надежда. Робски поглед, не един свежда. Не мога да живея така. Задушавам се. Мирише ми на гнилота. Тук на земята не съм разбрана. Затова и дълго не ще остана. Там ще се видим с вас някой ден. Ще дойде. Ще видите видов ден. Не искам погребение пръста да гния. В морето разпилейте пръхами. Вие. Уния.